сполучливите попълнения в селекцията на Ямбол. Сега Алексеев открадна топката. Още две точки за Стоя Чолаков. Ученик. Стоя Чолаков, три борби. Обяви, че е мислил да приключва. Две точки за Стоя Чолаков. Пет. Мартин Дурчев. Първа борба за него в мача. Стоя Чолаков. Пет борби за Секлоча. Стоя Чолаков, чудесно изпълнение на Стоя. Много помага. Дурчев краде за втори път топката. Стоя. Ето, че точно Стоя Чолаков се оказва жокера на Иван Чолаков. В мача всъщност първа борба. Първа борба е Цонков. Немане вече записва втората си борба в срещата. Стоя Чолаков се разгърне точно в решителните битки. Стоя Чолаков с... на борба. Стоя Чолаков завършва чудесно бързата атака. Пак Пламен Алексеев най-добре е застанал там. Стоя Чолаков играе добре в защита. Къса дойде тази стрелба. Стоя Чолаков. Изключително действие на Стоя Чолаков. Стоя Чолаков. Стоя Чолаков за три точки. Много добро! Десет секунди до края на атаката. Добре извади Стоя Чолаков към Станислав. Открадна топката. Браво на Стоян. Втора открадната топка. Чудесен пас на Стоя Чолаков. Немане Милошевич. Пак Стоя Чолаков. О! Вече няма какво! Добре с крака и затварят евентуалните свободни места. Добър пас на Стоя Чолаков и първи два топки. Хубав пас там и браво на Мартин Раднев. Стоян Петков. Сполука. Сполука за Стоян Петков. Липсата на Станислав. Много. Стоян Петков. Добре взаимодействие. Стоя Чолаков. Много добър пас към Станислав Говедаров. Браво на Стоя Чолаков извади към Мартин Дурчев. Три точки за Мартин Дурчев. С тая убийствена защита бе много трудно. Две поредни тройки за Марс. И сега Стоя Чолаков тръгва срещу Чавдар Костов и го надиграва Стоя. Провокира и подвежда и реферите. Стоя Чолаков, много добър пробив. Завърши с лявата ръка. Пет точки за Стоя Чолаков. Спокоен е Марчев, един от доказаните. Стоя Чолаков вкарва там седма точка. Ето, желанието му да достави удоволствие на публиката. Стоя Чолаков продължава да мачка.